Айде, Леню, пей с мене. 3-4. Happy birthday. Happy birthday. Ей, happy birthday. Happy birthday. Ей, газ. Ей, газ. Духайте ги спасибо. Не може. Не. Те се засилват така. Те се вижте се засилват. Давай, давай, давай. Давай, давай. Още може, още. Я съм по-голямина. Айде, стига, бе. Може фляска. Как можеш пести покорение? Не я. Как е на баба? Да Мария. А сега кой ще снима? Стай да кажеш песен, да изпееш песен тогава, айде. Няма да духаш свещ. Хората пари дават за тази работа. Айде, сега ще ви покажа кой ще яде. Добре, махни. Сега сме уморени и не е да си говорение. Айде, моля ти се. Аре, тогава кажи на Мария да брои до 3 и да духа. Майде бройте, ако ти ще духаме, искате ли? 1, 2, 3. Гати! Престели да се присягаме. Вели са. Еми да, духайте по-силно. Някой път се зазвуква, като се ангажират. Не пипай пръсти. Моята чанта това е най-любимото. Вечка е Лелю да прикажеш. Тя на това Тя е най-любимото. Моли си някакъв пресваме да всичко стана. Ще снимате ли? Да. Айде. Точно така, Лелю. Точно така, да ме избавя. Снимайте там. Дай сега, айде. Добре. Айде, момичето взима това. Аз ти видяхте ли? Родничките на детето. Браво! Не ги ли ядеш? Добре, шоколада да не е. Чао, чао. Викторе, И по-правилно правиш. Къде да мина? Сега ще